Медицински университет Варна получи 2 награди от Българската федерация по ветроходство на специална церемония в юнашкия салон в Морския град. Като част от годишните награди на Федерацията за 2025 година, учебната институция беше отличена с почетни плакети за 10 години ветроходство в Медицински университет Варна и за принос и високи постижения в студентския ветроходен спорт. Голяма чест е за нас да владеем и този спорт. Медицинският университет е силен и в науката, но и в спорта, и в изкуствата. Навсякъде сме почти първи. Обикновено водещи са Национална спортна академия, а след това сме и ние Медицински университет. Имам предвид другите много спортове, в които владеем призовите също. Благодаря на организацията още веднъж за този приз. Връчвам го на капитан Ангел Дипчиков. На студентите в Медицински университет Варна е предоставена уникалната възможност да изберат обучение по дисциплината ветроходство като част от задължителната учебна програма по физическо възпитание и спорт. Университетът разполага със собствена ветроходна яхта Хигия с дължина 46 фута. На яхтата се провеждат редовни обучения по спорт и курсове по ветроходство, както и практически занимания по дисциплината морска медицина към катедра медицина на бедствените ситуации. Благодарност към ръководството на Медицинския университет Варна, което от първите си години, когато се зароди идеята, с пълна подкрепа през цялото време действа в посока това нещо да бъде реалност. Благодарност е изключителна към тези млади хора, които са част от екипажа на ветроходна яхта Хигия, които през последния сезон, независимо от предизвикателството с време, с силен вятър, в безветрие, във всяко едно време, момчета и момичета, които надявам се да са бъдещето на киловото ветроходство. От ръководството на Българската федерация по ветроходство отчитат, че 2025 е била най-успешната спортно-състезателна година за ветроходството в България. Искам да благодаря първо на състезателите, че уважиха това тържество, треньори, родители най-вече и всички хора, които помагат за нашия спорт, на специалните гости, защото без вас ветроходството нямаше да върви този път. На церемонията получиха отличия състезатели от всички възрасти в детското ветроходство, олимпийските класове и киловите яхти, представители на различни клубове от Българската федерация по ветроходство, показали високи резултати в своите класове на национално и международно ниво.